Уважаеми колеги, започваме работа с SolidWorks. Ще ви представя днес модула за изчертаване и създаване на техническа документация. Фактически този модул съществува във всички програми, които са от класа на SolidWorks. Така че създаването на чертежи и на техническа документация с помощта на софтуер от ранга на SolidWorks, CATIA, ProEngineering, Autodesk Inventor, SolidEdge, NHIX на Siemens и така нататък, са много мощни инструменти, с които фактически връзката между това, което сме създали като 3D модел и документацията, която създаваме, ни позволява да бъдем сигурни, че нещата, които изобразяваме на чертеж, са с максимална точност. Така че сега ще отворим SolidWorks. Фактически аз съм го отворил и ще започна само да погледна нещо. Работи записа. Спомнете си, направих този болт преди може би 2 или 3 лекции. Идеята беше да ви обясня разликата между визуалната резба и резбата, която наричахме козметична или резба, която не се прави чрез 3D модел. Фактически всички резби, които създаваме в SolidWorks, с изключение на онези, които имат някакво визуално представяне, примерно правим пластмасова бутилка за вода или за шампуан, и самата бутилка, там където е капачката, има изглобяване чрез резба, и заради демонстриране на по-добър външен вид или на завършен външен вид, ако ще правите някаква рекламна кампания, вие бихте могли да оставите тази резба. Иначе в противен случай резбата е скрита и единственият начин да я намерите е като отворите всички, по принцип би трябвало да знаете къде се намира, но Boss Extrude, това е тялото на болта, и ето е козметичната резба. Буквално тя се казва козметична резба. След малко, когато продължа по-нататък, вие ще разберете за какво става въпрос. Ще започна с този болт, защото той сам по себе си е много семпъл детайл. Чертежи могат да се правят по два начина. Единият начин е чертеж на детайл и чертеж на сглобена единица. Като сглобените единици биват от различен ранг. Примерно, ако разглеждаме един автомобил, то примерно окачването, шасито са различни групи сглобени единици, като в тях има отново сглобени единици и детайли, които ги изграждат. Така че, когато се създава документацията на един автомобил и съответно технологията за изработването му, много често се говори за някаква структура на тази документация. Тя има някакви основни елементи, може да се използва някаква класификация, която познавате, но грубо казано, примерно един автомобил може да бъде разделен на, да кажем, около 10-20 групи, в зависимост от това колко от елементите ви изработвате и колко закупувате, но да кажем, че изработвате автомобил и много малък процент от неговите елементи са закупени, то всички останали елементи вие ще трябва да им направите 3D модел. За голямо съжаление обаче на хората, които се занимават с 3D моделиране, се оказва, че и закупените детайли, които нямат собствен 3D модел, е хубаво да бъдат моделирани, тъй като те участват в някаква група и тяхното правилно и точно моделиране в крайна сметка ще позволи вие да направите завършен цялостен 3D модел на вашия автомобил или вашия продукт и да може да го опишете и да го произведете. Фактически в
реалното производство в фирмите се правят чертежи. Няма как само с 3D модел да бъде завършена работата. Някой ще каже, ами аз бих желал да използвам CNC машина, тя няма нужда от чертежи, тя не работи с чертежите. Да, по принцип е вярно, но когато работим с детайли, които не са много сложни, които имат малко количество, т.е. трябва да изработим малка серия, много често се налага това да бъдат използвани така наречените стандартни обработващи машини или металорежещи машини, като стандартни стругове, стандартни фрези и така нататък. И много от нещата се подават към хора, които са с квалификация да работят на тези машини, и на тях трябва да им се подават чертежи. Така че първо ще покажа как се прави чертеж на работен детайл. Ще ви кажа няколко интересни характеристики на детайлите. Най-важното нещо е, че детайлите се изработват от един единствен материал. Т.е. ако имате някакъв елемент, примерно да се върнем към центрофугата на сокоизсисхвачката, когато я погледнете, виждате, че има пластмаса, има една метална пластина режеща, има една метална пластина, която играе ролята на цетка. В тази ситуация разбираме, че независимо, че детайлите са залепени един за друг или те са, грубо казано, шприцвани заедно, това не е детайл, а е сглобена единица, която е изградена от три детайла. На по-късен етап ще се върнем към центрофугата, за да ви покажа как работи създаването на чертежи на сглобени единици. И какви елементи трябва да притежава един чертеж, когато се отнася за детайл, и какви елементи трябва да притежава един чертеж, когато се прави сглобена единица. Има си правила за направата на чертежите. При различния тип чертежи има различен тип изисквания, които са свързани с спецификата на това, което ще се получи. Примерно, когато имате един болт и трябва да го изработите, за вас са важни неговите геометрични размери, допуските, сглобките, отклоненията от размери, някакви допълнителни изисквания, примерно свързани с твърдост, изисквания свързани с завършващи обработки, изисквания свързани с грапавост на повърхностите и така нататък. Да, ако днеска ми остане време, ще ви покажа една презентация, която правих преди години, свързана е с допуски и сглобки, която също е много важна. Това ще бъде с цел да ви изясня как влияе използването на допуски и сглобки при създаването на детайли и тяхната връзка в една сглобена единица. Така че нека да си представим, че този модел на болт, който съм направил, по принцип, когато работите с SolidWorks, няма да бъде необходимо да изработите болтовите, тъй като има много сериозна библиотека, която се намира в Design Library, Toolbox, съответно имаме стандарти, примерно ако отворим ISO или DIN, бихме могли да попаднем ето на болтове, и съответно имаме и гайки. Това са основно болтове и винтове. Bolt and Screw. Така че имаме, ето и гайки имаме. По принцип, ако ги отворите ето така, може да ги виждате как изглеждат. Но това е нещата, които можем да ползваме. В момента съм направил болта с цел. Първата ми цел беше да ви покажа разликата между козметичната резба и визуалната резба, и да ви кажа, че когато се правят чертежи или когато се правят сглобени единици, когато се правят детайли, не се използва визуалната резба, се използват козметичните резби. И ще го видите след малко как това нещо се получава като резултат. Нека да, преди да започнем, обаче да кажем нещо важно. Когато искате да създадете детайл, чертеж на детайл или на сглобена единица, единия вариант е да се отворите детайла или сглобената единица в SolidWorks, и от ето това меню, където имаме прозорче, и имаме Make Drawing from Part Assembly. Make Assembly from Part,
го показахме предния път, но Make Drawing from Part или Assembly, това стартира директно чертеж. Минавате през едни диалогови прозорци, които ще ви изясня след секунди и започвате да правите чертежа на детайла. Важно нещо, което ще кажа преди да започна да правя чертежа, е абсолютно същото, което казах при направата на Assembly, че когато създадете Assembly, вие де-факто вмъквате с много малки изключения, освен детайлите, които моделирате като нови в асемблито, а тези, които вече са моделирани, когато ги сглобявате, те не стават част от асемблито, а остават някъде в дървото на вашия компютър или в дървото на сървъра, в който работите. В зависимост от това какъв софтуер ползвате, дали има допълнителни пакети, примерно големите фирми използват така наречените системи за управление на документацията. Към SolidWorks има такъв сървър, но няма да коментирам нито цените на SolidWorks, нито цените на тези сървъри, съответно лицензни сървъри и така нататък и така нататък. Това са неща, които са повече свързани с огромни фирми, които работят с подобни софтуери. Когато вие работите за по-малка фирма, тогава нещата обикновено се решават или на локален компютър, или на компютър в мрежата. Така че детайлите остават на мястото, където са, а се взема само визуална информация за вашия детайл или геометрията му, създава се някакво временно изображение, но истинската информация се намира в самия детайл или в самото асембли, което сте създали, или сглобената единица. Така че единия вариант да стартира чертеж е от тук, другия вариант е от файл Make Drawing from Part, или третия вариант да стартираме New. Аз сега ще стартирам първо New, защото искам да ви покажа нещо, което е много важно, нещо, което се прави обикновено еднократно, когато работите в дадена фирма. Това са така наречените шаблони. Шаблони са рамките, които използваме при изчертаването. И за да го направим, ще направим следното нещо. Ще изберем не Part, не Assembly, а Drawing. Това означава, че стартираме чертеж. Когато изберем Drawing, стартира един диалогов прозорец, който аз сега ще ви обясня. Първо, външния вид на екрана се променя малко, изчезват 3D-то и се появяват съвсем други икони и други елементи, с които ще работите. И излиза Sheet Format Size. Фактически размер на листа, върху който ще изчертавате. И тук имаме няколко стандартни, които са A4 ISO, A3, A2, A1 и A0. Това са стандарти, които по принцип са свързани с това да изчертаете чертежа, да има таблица, да има някои елементи, които може да използвате. По принцип за чертежите, които трябва да направите на детайлите на вашата количка за възрастни хора, за пазаруване на възрастни хора, ще трябва да използвате такава рамка. По принцип, днес ще ви покажа как можете да създадете своя собствена. По принцип, може да използвате и A4, и A3 като формати, с които да работите, но имайте в предвид, че те са с попълнен текст на английски. Ако желаете, трябва да го преправите. Съответно, да преправите и самата таблица. Да кажем, нека да изберем A4. На този етап ще изберем A4 и ISO. По-късно ще ви покажа как може да си преправите ваша таблица и как може да направите някои екстри, които да ви помагат в процеса на работа, ако ще създавате повече чертежи. По принцип, когато имате да създавате малък брой чертежи или няма да спазвате правилата по изобразяване на чертожния лист, тогава може да използвате някои от готовите стандарти. Когато отворите самия стандарт, какво е важно? Тук ви очаква да изберете с кой детайл ще работите. За сега ще се откажа, иначе може да хванете този болт и когато тръгнете към екрана, или кликните върху екрана, извинявам се. Така, ето,
Кликнах два пъти и вече той ми предлага да започна да го изобразявам. Това обаче ще бъде на малко по-късен етап. Сега искам само да ви обърна внимание на формата. Фактически този лист е с размери на формата А4. Има своите особености, като особеностите са следните. Ако си спомните нещата, които са ви говорени в преди горе-долу 2 години в часовете по инженерна графика, са ви казали, че има формати. Много често тези формати, ако работите и изчерпавате на ръка, могат да бъдат от хартия, от милиметрова хартия или да бъдат от PAOS, като част от тези елементи ги има и сега в книжарницата на университета и може да си ги закупите. Като в зависимост от това с какъв формат работите, този A4 ISO, накратко те си приличат, малко по-късно ще ви кажа какво представлява BDC формата, но накратко да кажем какво има самия формат. Той има някаква ограждаща, значи външния размер на листа, който е равносилен на листа, който използваме за принтер. И тъй като се оказва, че принтерите, независимо от техния вид, има така нареченото непечатаемо поле, е прието в рамките на около 5 мм в края да се оформи едно поле, в което нищо не се изписва или изчертава. Съответно имаме в края едно поле от 20 мм, което е свързано с това да може този лист да бъде прободен на две места и да бъде поставен в папка. Така че всички неща до тук са свързани с правилното функциониране, така че рамката, която се изчертава, от лявата страна имаме поле 20 мм, отгоре, от дясно и отдолу по 5 мм. Така че тук виждате едно допълнително изчертаване, някакви букви, полета. В интерес на истината не съм запознат какво представляват тези букви и полета. Предполагам, че са някакви тип координатни системи, тъй като виждате, че по вертикала са от А до F, а съответно по хоризонтала и то в посока обратна на оста Х са от 1 до 4. Това не е толкова важно, в BDC няма такива елементи. След това имаме една таблица, като таблицата в BDC стандарта е 55 мм висока и 185 широка. Като има изисквания за различни типове клетки, които трябва да са вътре. Те не са равносилни на тези, които имаме в момента, които гледате в този формат. Така че използването на този формат и правенето на чертежи за България няма да бъде актуално, но бихте могли да го преправите или най-малко да влезете и да кажете вместо на английски да пише материал, писвате материал, тегло, съответно scale, това е мащаба, брой на страниците, име, title, тук може да бъде номера или да бъде някакво друго наименование, тук има някакви указания, ревизии и така нататък. Съответно ето в този край имаме кой го е начертал, кой го е провел, кой го проверил, одобрил, произвел и така нататък. Съответно, това е качествена проверка, имена, подпис, дата. И това са неща, които трябва да съдържа всеки един чертеж. Сега ще направя следният трик. Ще подменя този формат, но първо да ви кажа как става писането, как се създава тази таблица. По принцип аз ще използвам този формат, без да го променям. И помнете, че всичко, което правя до момента, в който направя запис на формата, не оказва влияние върху изходния формат. В момента изходния формат е A4 ISO. Как мога да го редактирам? Когато отида върху листа и с десен бутон имам Edit Sheet формат. Фактически в момента не мога да хвана абсолютно нищо от тази таблица, от тези надписи, не мога да ги променям, защото те са скрити, грубо си ги представете, като някакъв друг слой. За да отида в този слой, трябва да избера Edit Sheet формат. След като го избера Edit Sheet формат, вече мога да отида и да променям неща. Първо, мога да променям, тук имам някаква група,
дебелината на тези линии мога да ги променям. Има начин, това става само да погледна в скетч ли беше или в... трябваше да се отворя, знаете, трябваше да се отворя един тулбокс. Мисля, че беше Line, само да... ето Line формат, когато го стартирате, ето тук долу ми се залепи, сега ще си го преместя примерно някъде другаде, да кажем, ето тук горе ще го сложа и ето тук мога да променя дебелината на линията, посочвам линията и казвам, че искам да бъде 0.18, тоест, когато изчертавам някаква линия, таблиците освен че могат да бъдат изчертани, могат да бъдат направени с различни дебелини на линиите, тъй като стандарта изисква различна дебелина на линиите, т.е. най-външната линия да бъде с някаква дебелина. В случая не мога да... трябва да погледна колко е. Така, тук имам дебелина на линията, това е типа на линията, мога да го подменям. По-интересното е друго. Първо, текстовете. Когато работите, ще забележите, че шрифта, който се използва, е хубаво да го имате на компютъра. Тук пише, че е Century Gothic, размер 6 и който е равносилен на 1,5 мм. Това е много важно да обърнете внимание, също се отнася и за ето тези елементи. Фактически, писането на текст в SolidWorks до известна степен прилича написането на текст в Corel до известна степен, но когато правите някакви промени, ето тук имате ляво подравняване, центрирано, дясно, съответно тук в ляво имате още допълнителни неща и най-важното е да ви кажа откъде става добавянето, ами става от annotation и тук има и на така наречената note или бележки. Фактически note работи по два начина. Първият начин е, ако отидете някъде в полето и кликнете, ще ви стартира прозорец, в който може да пишете, примерно ще напише изработил. Или начертал. Когато използвам това нещо, виждам, че съм на 13 пункта и съм на 3,5 мм. Ако искам да го преведа в нормален формат, т.е. в размер, ще си избира 6 и той ще ме стане 1,59 и фактически ето го изработил. След като изписах този текст, виждате, че мога да го копирам няколко пъти, но по-интересното е, че когато отида към някакъв обект, било то линия или част от някакъв детайл, се появява така наречената поличка и фактически, освен че мога да пиша текст в някакъв правоъгълник, бих могъл да използвам този текст, за да създам някакъв допълнителен текст. Тези полички се използват в изчертаването и са част от самото чертане. Така че малко по-късно ще го използвам, т.е. докато не натисна Escape, мога да правя такива копирания. Излизам и продължавам, т.е. мога да си направя множествено такива елементи. След това отивам там, където пише Draw, изтривам го и изкопирам моя текст, което се оказва така, че е малко по-голям. Тогава ще отида в изработил и ще погледнете формат А4, че е израб. Така, сега, по принцип името мога да си го напиша в последствие, но тук има някакъв текст. И казва Drown By. Това е празна клетка, която в последствие ще помогне да насоча някакъв текст. По-интересното е друго, че ето тук имам Paper Sheet Material, Paper Sheet Description, значи това е description-а. Бих могъл да го заменя, но на малко по-късен етап ще ви покажа как се заменят тези неща. Така че промяната на формата, ако сега приключа с редактирането на Sheet, ще забележите, че тук остана изработвам, чекайте и така нататък, но няма да имате никаква промяна, ако следващия път не отворите този чертеж. Това се отнася, всички промени, които направих в момента, се отнасят конкретно за този чертеж. Така че, сега ще направя нещо друго. Ще вляза в Properties. Само, че трябва да отида някъде върху така.
Виждам properties, изчезнал ми е. Добре, ще изляза извън чертежа. Add sheet, това е за добавена страница. Ще съм изненадан. Ето го properties, извинявам се. Когато стартирам properties, той ми каза, че в момента имам A4. Сега обаче аз ще направя нещо друго. Първо да ви обясня, де факто аз ще правя смяна на sheet size формата и съответно мога да променям някои неща. Какво мога да променя? Как се казва sheet-а ми? Ето това е име. Мога да се напише примерно страница първа. След това мога да променя scale-а. В момента ми е 2 към 1, на всеки един момент мога да се върна. Това, че правих някакви промени, ако той веднага е разбрал, че имам промени, мога да натисна Reload и в този случай той ще изтрие всички от тези неща, които аз направих, обаче в Edit Sheet, не ако съм вкарал някакъв чертеж, той няма да премахне нещата ми. Така, другото важно нещо е, имам формати, които казват Only Show Standard Formats, т.е. показвай само стандартните, ако го премахна, ще ми покажа всички свободни стандарти. Имаме A, ANSI, Landscape и така нататък. Като превъртя, стигам някъде тук отдолу и имам така нареченото A4 BDC. Фактически, без да ви заблуждавам, това е формат, който аз съм направил и използвам в ежедневната си дейност. И сега ще ви покажа какво представлява форматът BDC. По принцип, може да го откриете в множество книги, които описват стандарта. Може да го откриете в институциите Български държавен стандарт. Свързане с така наречените ISO-та и BDC стандарти. Така че единият вариант да се избира от когато съм изключил Only, показвай само стандартните. Или единият вариант е да избира Browse, като в Browse също имам. По-важното е да знаете, че sheet формат са записани някъде в дървото на SolidWorks. Обикновено SolidWorks, Language, English, sheet формат. И вътре имаме самите формати. Добре е да не ги похабявате тях. Ако искате, може да си отворите някакъв стандарт, да го промените, да му дадете име. В случай аз съм направил A4 BDC стандарт. Ще го посоча и ще го отворя. В момента той ми изобразява как изглежда рамката. Казвам му приложи измененията. И ето го моя формат. Сега, в BDC какво е прието? Сега тук има една малка неточност, която аз нарочно съм допуснал, тъй като установих, че ми е необходимо малко повече място, за да работя. И от тази гледна точка, от тази страна размерът ми не е 20 мм, останал за да работя, а е по-малко в рамките на 8-10 мм, мисля, че е 10 мм. Така, важното е да повторим, имам отново ето тази рамка и таблицата в долния край. Сега ще приближа, за да огледаме какво има в тази таблица. Първо, неща, които е хубаво да ги има на всеки един чертеж. Забележка или забележки. 3D моделът е в мащаб. Да се ползва само за сведения. Тъй като когато създаваме чертеж, имаме възможност да направим и 3D модел. Непосочените отклонения са по 12-ти класна точност. Да се ползва таблицата при необходимост. Таблицата е ето това нещо. По принцип, аз съм я заимствал от една фирма, която изписва ето тези размери. Накратко те казват, че ако имате някакъв размер, който е в рамките на от 0 до 6 мм, допускате плюс-минус 0,6 мм или общо 0,12 мм. И така за няколко размера, които са в рамките от 0 до 400 мм, има описани тези класове. Фактически, ако какъвто и размер подадете на вашия стругар или фрезис, и ако той иска да работи точно, това е точно 12-ти клас на точност отговаря. И тези отклонения ще гарантират 12-ти клас на точност. Тоест, ако детайла в даден размер пише, че е примерно 20 мм и не е посочен някакъв допуск чрез двата начина на обозначаване, които има, чрез
букви и цифри или чрез някакви точни числа. То тогава отивам на 18 мм до 50 и казвам, че имам допуск в рамките от плюс-минус 12 мм. Тоест, моят детайл, ако е изработен в рамките от минус, тоест не минус, а 19,88 до 20,12 мм, то е в 12-ти клас на точност и е верен. Ако имам отклонение, което е по-голямо, то моят детайл е неточен. А ако искам да постигна по-голяма точност, ще трябва конкретни размери да ги направя с някаква стойност. Така. И третата, непосочените фаски да се изработват, тук аз използвам 0,5, може да бъде 0,2, 0,3 по 45, много често се правят така наречените козметични фаски. Таблицата е с размер 185, в случая може би е 190 на 195 на 55, като по принцип, ако пропуснете ето тази таблица, която е оформена в горна част, която понякога се използва за други цели, имам редове, в долния край има измерил, ИЗМ, опис, подпис, дата, съответно има разработил, проверил, одобрил, като разработил и проверил по-късно ще ви покажа какъв трик използвам. Има някаква дата и тя е днешната. Тук е името на институцията, за която работим. Тук се появява името на чертежа, т.е. детайла или сглобената единица, без неговото разширение. Тук имаме title, името на детайла. Тук е материала, който може да въведем и съответно масата в грамове, съответно мащабът и броя на листите. Ако вкарам допълнителен лист, ето тук add sheet, ще станат 1 от 2, 2 от 2 и така нататък. Това става автоматично и самото автоматично изобразяване става последната схема. Когато избера Edit Sheet формат и се върна ето тук, виждате колко много неща има сложени тук. И интересното е, че те извършват някаква дейност. Това са така наречените хиперлинкове, които свързват неща от информацията от файла на детайла към чертежа, като по този начин ги можем да ги изобразяваме. Какво е важно? Ето тук съм използвал мащаб, като мащаба съм го е свързан и сега ще ви покажа как стават такива свързвания, които може да използваме и откъде се взимат. По-интересното обаче е друго, че преди да ги използваме тези неща е хубаво да имаме детайл вътре в нашата схема и обърнете внимание, когато нямам информация там, където бяха онези стрингове, ето тези, за които говоря, примерно paper sheet, SV, comment, comments, paper sheet, title, subject, paper sheet, file name, file name. Съответно, тук виждате, че тук извиквам дата, тук извиквам paper sheet, съответно с author и keywords. Само инженер Петров е написан на ръка. Предполага се, че това е човека, който прави одобренията и това е някакъв лидер на в фирмата или там в отдела, който не се променя. Сега да се върнем към болта ни. Ще отида в болта преди да продължим. Какво е интересното? Ще затворя този drawing sheet, няма да правя нищо. Малко по-късно ще се върна отново към edit sheet. Няма да записвам този чертеж. Сега да ви покажа няколко важни неща, които имаме. Това са неща свързани с така наречените file properties. По принцип, ако искате да използвате автоматично попълване на чертежа, може да използвате file properties, за да попълните някои от информациите. Какво може да напишете? Тук имате summary, съответно имате custom и configuration specification. Като ще обърнете внимание, че Custom и Configuration Specification играят една и същата роля или могат по един с едни и същи елементи да се попълват. Така че ние ще попълним Summary и Custom и аз ще ви кажа как съм се опитал да използвам всичката тази информация. Примерно като автор ще напиша примерно моите имена, само че нека да ги напиша на кирилица.
Keywords аз използвам за човека, който проверява. Примерно, хайде. Сещам се за един познат. В comments използвам, за да опиша материала. Примерно, сте 45. Примерно, колко броя се ползва? Примерно, един брой. И пояснявам в продукт. Фактически, достатъчно да изпиша само сте 45, но аз използвам, че имам повече редове и написвам един брой или примерно 10 броя, ако имам, да кажем, някак много елементи. Фактически по този начин подсказвам, че 10 броя трябва да бъдат изработени за един продукт. И когато този чертеж отиде в склада и по някакъв начин колегите в склада започнат да проверяват наличности, трябва да знаят, че ако трябва да се произведат днес 10 детайла, 10 продукта, те трябва да имат 100 болта. Сте 45, това е стомана 45, има сте 3, има хромникелови стомани, има неща, които са описани по БДС, има неща, които са описани по да кажем ISO и така нататък. Материали, които купуваме по DIN, в зависимост от въпреки, че трябва да допускаме, че описанието на материалите е подобно. Разликата, има разлика между ISO и DIN. Съответно, руският стандарт е GOS, DIN е немският стандарт, има британски стандарт, има американски стандарт и така нататък. В зависимост от това с какъв стандарт работим, сте 45 е по български държавен стандарт, който копира до известна степен GOS стандарта, но в момента повечето ни неща отговарят на ISO. Така че аз в comment използвам да вкарам материала. В title използвам да напиша името на детайла или на зловената единица. Изписвам bold M12 по 1,5. Това е стъпката на резбата. Мога да посоча и 50 по 30, като примерно може да използвам някакъв начин, но примерно с тере. 50 е дължината на тялото на болта, а 30 е дължината на резбата. И всичко това е в милиметри. Самото име няма значение, може да бъде само болт M12 по 5. M12 по 1,5, извинявам се. Така, в кастъм мога да викам някои неща. По принцип, интересното е, че мога да викна и материал. Нека да го викна, да видите какво излиза. Аз не го използвам, защото материал, когато го извикате, излиза Play Carbon Steel. Това е материала, който използвам, който е много близък до сте 45, но като име е Plain Carbon Steel. И примерно, ако го дадете този материал на сугар или на фрезис, който трябва да изработи детайла, той няма да го разпознае или трябва да им давате някакви указания. Съответно, от тук мога да си избира Weight и съответно Mass. Обърнете внимание, че имате Property Name и Value и съответно стойността. В момента той ми казва, че моя болт е с тегло 59 грама и 67 елем. Това е фактически в грамове. Тук можете да извадите и други неща, които биха ви били необходими, свързани с стойности, с дати и така нататък. Аз не използвам други неща. По принцип, когато работя с този шит формат A4, използвам само теглото тук, а тук попълвам болт M12. По принцип, ако ще създавам детайл, който очаквам да бъде преведен на по-късен етап, бих могъл да напиша и английското наименование. Примерно, нека да го... Само че на латинцето го напиша, извинявам се. M12
Х 1,5. Няма да изписвам другото, ще го изкопирам директно. И имам, title е на български, subject е на английски. Казвам ОК. Okay. И това е в File Properties на детайлът ми или на асемблито. Записвам тази информация и отивам в файл Made Drawing from Part. Когато изберете този подход, отново ще има диалогов прозорец, но детайла ви ще бъде ангажиран с, т.е. ще бъде стартирано неговото изчертание. И нека да изберем Make Drawing from Part. Когато го стартирате, отново трябва да изберете. Ще отида на Browse, ще си избера BDC. Ето го. Не виждам тук формата. Мащаба, извинявам се. Но тук вдясно, ето тук в този View палет, може да видите детайла, с който работя. Имам някакъв 3D модел, т.е. последните 4 изображения са на 3D модели. И мога да си избера откъде да започна. Примерно мога да избера от топ, мога да избера от bottom. Да кажем, за един болт, според мен е нормално да започнете от този изглед. И в момента, в който го преместя, сега тук в интерес на истината, SolidWorks малко работи не по българския стандарт. Т.е. ако искам нещата ми да са правилни, няма да ги отмествам надясно, а ще ги отмествам в обратната посока. В момента, в който кликна, съответно мога да отида да направя нагоре още един елемент. Няма нужда от този изглед и един 3D. Фактически 3D изгледа ми ще ми помогне да придобия представа или работника да придобие представа за какво става въпрос, въпреки че тези неща са, да кажем, болтът е прекалено ясно, ясен. Какво установявам? Първото нещо, което установявам, че мащабът ми е много голям. Тоест, ако тръгна да го размерявам, няма да ми стигне мястото. В тази връзка отивам с десен бутон. Ето ги Properties. И си избирам мащаб 1:1. Фактически мащабите, има стандарти за мащабите, които почват от 1:1, 1:2, 1:2,5, 1:5, 1:10, 1:20, 1:25 и така нататък. Вървят в тази последователност. Когато размерът е 1:2, имаме намаляване на обекта. Когато е 2:1, имаме увеличаване на самия обект. Много важно е да бъдат изписани тези неща, за да можем ето тук да знаем с какъв мащаб е. Т.е. някой решава да провери, не да провери моите писания, а да съответно да измери от детайла, и това нещата трябва да бъдат ОК. Когато избирате всеки един от изгледите, които сте създали, трябва да знаете, че първият, който сте създали, е важен и с него се движи всички останали, които сте създали. Ако има създадени сечения, малко по-късно ще ви покажа как ще направя сечение и ще използвам болта, за да демонстрирам как работят тези сечения. Примерно ще направя кух болт и ще го изобразя. В тази връзка, да кажем няколко думи за изгледите. Всеки изглед може да бъде посочван, може да бъде местен. Главният мести останалите. Ако имах трети изглед, той ще се движи. А когато хванете спомагателни, който е закачен, тази помощна линия ви показва, че те са свързани. Съответно работят. Само 3D изгледите не са свързани. Само в много малки случаи ще има връзка между някои изгледи, които по принцип не би трябвало да са свързани. Но трите изгледи стандартни, които имаме, са свързани. Така че ето тук View Layout може да кажем как да работим с стандартните три изгледа. И виждате вдясно нагоре съответно някакъв Model View, Project View. Примерно искам да прожектирам някои от тези елементи. Примерно този искам да го прожектирам. Избирам си Project View. Примерно искам да обърна болта в тази посока. Или искам ето този да направя 3D модел. Избирам го и започвам да го местя нагоре-надолу, докато кажа, ето примерно в този случай е важно. Да си го представим това, че е в ситуация, когато имам пробит отвор, който тук е с по-различен отвор от единия от и другия край.
Нека ще го сложа ето така и ще си го преместя. Тоест, във всеки един момент, независимо, че сте спрели, ако имате някакъв изглед, бихте могли да тръгнете от него и да правите нови изгледи. Съответно, може да използвате и ето тези изгледи, които са изометричен, диметричен и триметричен, т.е. тези са с перспектива. Това е фактически всички други изгледи, изключвайки ето тези трите, са без перспектива. Тези имат някаква единична, двоична и т.е. едноточкова, двоточкова и триточкова перспектива. В определен случай може да ви се наложи да използвате тези елементи. Аз много рядко ги използвам. Съответно, когато изберете в даден изглед, може да му промените скейла. Основният е свързан с скейла на листа и ако го използваме автоматично да ни се изпише тук, е хубаво не да променяме скейла на основния от неговите характеристики. Ето тук да отидете и да кажем Use the Custom Scale, а да го променяме с десен бутон Properties и да отидем на мащаба. В тази връзка можем да правим, да кажем, някакво отцветяване. Примерно тук изгледа е като само видимите линии. Можем да го направим да изглежда плътен. Може да го изглежда плътен без, съответно, без ръбовете. И нека този да го направим ето така. Това са различни изгледи. Другото важно нещо, което ще кажем, фактически тук има и някои неща, които ще се върнем на малко по-късен етап. Това е Section View, Detailed View, Broken Out, това е изрязване, частично изрязване. Фактически Section View е да направите някакъв разрез, а Detailed View е да посочите в определена зона нещо специфично, примерно някакъв много малък, някакво много малко отнемане, което изисква специфично показване, прямо после ще направя тук едно зарязване. Broken Out е частичен разрез, значи това е изцяло разрез, това е частичен. Когато имаме много дълги детайли, примерно като валове и оси, бихме могли да ги в определена зона да ги прекъснем. И Crop View може да срязвате съществуващи изгледи до определена позиция да се виждат. Не съм го ползвал. Това не е толкова. Отиваме в Annotation. Това са неща, които са свързани с фактически Smart Dimension. Го има и в Annotation. Има го и в Sketch. Сега нещо интересно. Може да направите Model Items, т.е. да извикате размерите от това, което се прави, когато се създаде детайла. Аз един или два пъти съм го използвал. Не работи много добре. Причината е, че трябва в процеса на създаване на детайлите и на злобените единици нещата да бъдат така оформени, че да изглежда сякаш правите чертеж. Smart Dimension е свързан с уразмеряването, но преди да направим Smart Dimension ще ви покажа няколко неща, свързани с така наречените Central Line. По принцип, когато имате цилиндрични детайли или отвори, в тях може да няма поставянето, това е Center Mark, който е поставен, но в определен случай може да нямате в отворите Center Mark. Тогава може да ги поставите чрез ето тази опция. А когато искате да поставите осева линия, използвате Center Line и кликвате някъде върху обекта. Когато поставите осевата линия, тя може да бъде една или повече. Ако имате множество отвори, може да се появят и повече елементи. В тази връзка трябва да кажем, че правите само една осева линия, която може да променяте. Не е необходимо да го правите чрез Sketch, чрез Central Line, а използвате директно в Annotation, използвате ето това нещо. Тук имате и други елементи, които може да ползвате. Ще се върнем малко по-късно на тях, тъй като искам да ви покажа как става уразмеряване. Smart Dimension, освен Smart Dimension, имам и специфични уразмерявания, които може да ползваме. Примерно не може да в даден момент ни дава хоризонтално или вертикално уразмеряване, или искаме да правим по базова линия, може искаме да правим последователно уразмеряване и така нататък. Аз работя основно с Smart Line, Smart Dimension и така нататък. Сега, първо ще уразмеря на ето този изглед, ето този размер. Фактически, това е размера на ключа, с който ще работим. По принцип, в момента се появи размер, който е 17.0. Това са от настройките на SolidWorks. Трябва да се каже, когато имате цели размери, да не изписва
десетични запетаи след това и евентуално, ако имате някакъв размер, който не е точен, само той да бъде изписван с тези размери. Ако искате да премахнете обаче тези нули, когато застанете върху размера, ето тук се появява един прозорец и може да кажете от тук, че не искате да има десетични знаци, той изписва 17. Искате да напишете някаква буква отпред или нещо да напишете, примерно аз много често използвам буквата S, която е свързана с така нареченото профилно желязо. Съответно мога да напиша някакви допълнителни стойности тук, отдолу, отгоре, това е за да попълня, но да кажем 17 в нашия случай е напълно достатъчно. Другото нещо, което ще направим, това е да се опитаме да хванем ето този размер. Виждате ли го? Той фактически не изписва стойността, казва, че това е някакво Фи 34. Малко по-късно ще направя отвор в болта и там ще направя вътрешна резба и ще ви покажа как може да използваме уразмеряването. Много често, примерно ето този външния размер, който пише Фи 12, ще го променяме. Извинявам се, това не трябваше да го кликвам. Вместо Фи ще използвам буквата М, М12. Фактически, визуално го виждаме, виждаме резбата, обаче когато я хваним и се опитаме да размерим, не изписва М. Но когато имаме отвор, ако посочим тази козметичната резба на болта, тя ще се изпише. В нашия случай това, примерно, ето тук ще бъде пак. Само изчаквам секунда. Това е, когато се поставят, това са поставени на преместване на размери, скоби, когато искате да кажете, че размерът не е толкова важен. Ето тук ще изпиша M. M12. За размерът е необходимо ето това 30. Необходимо е дължината, която имаме ето тук, 50. По принцип може да уразмерим и външния размер. Фактически сега уразмерим, само че не показах ето този и ето този. Фактически по този начин уразмерих всички линейни размери. Уразмерих и този M12 до където е. И ще трябва да посоча и най-малкото ето този размер, който е Фи 12. Така че може да кажем, че този детайл вече е правилно уразмерен, с много малко изключение. Да допуснем, че имаме изисквания за дължината на болта или т.е. на работната му част. Може да се наложи да въведем някакви стойности за точност. Това става от следното място. Влизате в ето този прозорец и от тук си избирате типа на допуска, който може да бъде Known, Basic, Bilateral, Limit, симетричен, минимум, максимум, fit и така нататък. Може да си поиграете, но основно са Basic, Bilateral и Limit и Symmetric. Или Symmetric е плюс-минус размер, Basic е основно описване, който изглежда по ето този начин, заграден в скоба, и написване на стойности, т.е. търсене. Bilateral е с две стойности. Обикновено, ако трябва да напишете стойности с, да кажем, плюс-минус, да кажем, отгоре имаме 500, а отдолу имаме 100. Обърнете внимание, че тук е цяло число, а тук се изобразява минус. Но има случаи, в които се налага допуска да бъде в, и двата да бъдат в плюс, тогава отивате изрично пред долният и му слагате плюс, и тогава става от плюс 0,1, 100 до плюс 0,5, или ако искате, може да бъде само от със стойност 0 отдолу, което означава, че детайлът е с 500 в плюс, може да отиде, или в 500 в минус, ако искате да го направите, тогава тук долу пишете 5, тук горе пишете 0 и става допуск от 0 до минус 500, което означава, че ако болтът е изработен с 49,95 до 50 точно в тези рамки, той е точен. Ако е изработен 50,01 или 1000 дори, той вече не е качествен, или съответно е изработен 49,94, тогава пак е неточен. Така че това са така наречените допуски.
Допуските са ги казали по няколко дисциплини, са много важни, когато се прави техническа документация на детайли за изработване. Освен допуски, които имаме, имаме и други неща, които са свързани с surface finish, т.е. как ще се довърши повърхността. Това са грапавостите, когато го изберете, има знак, може да си изберете, може да изберете някаква повърхност и съответно да отидете и да промените знака. Примерно тази повърхност трябва да бъде с някакъв там, че това е видът на знака. Тук това са различни знаци, има, които са свързани с грапавости, постигнати чрез обработка. По принцип, първите два типа са чрез обработване. Това е базова, това е чрез машина, изискване към машината и така нататък. Има и чрез леене и така нататък. Може да напишете някаква стойност. Примерно може да напишете 2,5 и това е вид, само че като място, мисля, че беше над поличката. Много давно не съм ги ползвал тези неща и съм позабравил, да кажем 2,5. Или ето тук да напишете RZ45. Мисля, че 2,5 и то се изписаше там. Така че това е отклонение, има стандарти, има изисквания за тези отклонения. Фактически, когато имате допуск, когато имате отклонение от графовост, това са допълнителни изисквания за точност. Имайте в предвид, когато нямате никаква стойност, никакъв допуск, никакви изисквания за ето тези неща. Всички неща се правят по ето тази забележка. Непосочените отклонения са по 12 класна точност. Има 12 класна точност и за грапавости, 12 клас има за точност на размерите и така нататък. И освен тях има още няколко. Примерно welded symbol. Това е възможност, когато имате заварена конструкция, да окажете точно какъв тип заварки правите. Съответно да посочите мястото, да си изберете някакъв тип заварка и така нататък, и така нататък. Сега аз няма да го показвам, тъй като детайлът ми не е свързан с заваряне. Примерно, друго нещо интересно е, примерно, датъм. Това е така наречените... сега на български как беше, както идея. Това са бази, да. Това са различни бази и примерно казвате, че ако това е оста на симетрията, това обикновено се ползва за валове, бихте изискали някаква толерантност, която да приложите към даден елемент, примерно да си изберете някакво отклонение, да кажем успоредност или перпендикулярност. Но ще избера перпендикулярност, ще посоча, че перпендикулярността ми искам да бъде към ето тази повърхност, тъй като тя е свързана с оста. Съответно, приключвам с толерансът е 0,01 и посочвам така. Нека да изпиша буквата А. Една стотна отклонение от перпендикулярност или една хилядна. Извинявам се, искам да го напиша в началото. И това е свързано с толерантността. Сега тук важно нещо за поличките, когато не сте вътре, полицата ви има точка и ето това нещо показва. Фактически, гръповостта, отклоненията и тези допуски, които са също геометрични толеранси, които ще разясня след секунди, са свързани с точността на изработване. Така че, какво е важно за и каква е разликата между чертежите на детайли и чертежите на сглобени единици? Разликата е, че чертежите на детайли изискват задаване на материала, бройката за изработване. Съответно, да се дадат допуски, геометричните размери, геометрични отклонения, допуски, самите размери, грапавости и всичко това, което е необходимо. Ако имаме заварки, да използваме символи на заварките, ако имаме
от множество отвори да използваме hole callout, съответно да определим ето тези неща, да са блоковите не са важни на този етап. Штриховането е също не е много важно. Исках само да ви покажа ето тези неща, които се намират тук в View Layout, свързани с допълнителни неща. По принцип, сега ще си отворя детайла и ще направя два отвора, един малък от тази страна. Ще създам една скица. Ще направя отвор, който ще бъде с определен размер. Да го размеря. Нека да бъде 6×6. И ще му кажа да прореже от край до край болта. И от тази страна, извинявам се, не го посочих, сега ще го посоча. Ето тук трябваше да избера Draw All. И от другата страна ще направя един преход. Като стартирам скица и ще си нарисувам окръжност, която ще бъде с малко по-голям диаметър, да кажем 8. Това го правя, хайде 10 нека да бъде. Това го правя с цел само да визуализирам нещата. Примерно ще го направя на 5 мм да влиза навътре. Фактически има един преход, отвор. Примерно ето сега ще направя един 0,5 мм тези закръглени, които в самия чертеж няма да ги оразмерявам. Тъй като съм написал в чертежа си, че ако имам 0,5, т.е. непосочените елементи, които имат фаски, са с 0,5. Така, интересното е, че самия болт нищо не се случи. Тук се появи в центъра отворите. Исках да ви покажа това с... Ако направя, ето тук една малка резба. Само че тази резба ще я направя преди да направя фаската, посочваме. Фактически това беше 6. Интересна истината, ще трябва да го преправя. 6. Нека да го направим 5, за да ми предложи M6. Приключвам с скетча. Хващам си ръба. И отивам в Insert, Annotation, Косметична резба. И той ми предлага M6. По принцип някъде там исках да го направя. Съответно с каква дълбочина, нека да бъде с 20 мм дълбочина на тази резба. Ето появи се и тя. Сега ще си върна чамфера да бъде видим. Връщаме се, след запис се връщам в ето тук. И какво забелязвам? Като външен вид нямам никакви промени. Обаче аз знам, че имам отвор, който върви вътре и ще трябва по някакъв начин да го изобразя. Първият начин е да използвам така наречения Section View. Section View мога да го направя в вертикална посока, мога да го направя в хоризонтална, мога да го направя под ъгъл или да направя счупено отрязване. Това е нещо нормално за изчертаването и може да се прави такова счупване под ъгъл. Фактически аз ще използвам ето този метод и ще отида ето тук в осевата линия. Ще кажа ОК. Той ми предложи да го среже и най-важното е изписа секшена А, ето тук изписа АА и съответно посоката. Ако искам да променя посоката, преди да съм изчертал, това не е проблем. Да кажем, изрязвам от тук. Гледам отгоре, обръщам към мен. И когато направя това изрязване, виждате, че се виждат абсолютно всички елементи от болта ми. Вече изрязвам през ето тази равнина. Тогава мога да оразмеря. И единствено ще оразмеря ето този, който изписа само 6, вече не изписа фи. И ще трябва да добавя М. Така, другото нещо, което е да не забравяме осевата линия. Сега малко ще изтегля, за да изглежда нормално. И ще трябва да оразмеря този диаметър. Размерявам ето този диаметър. Оразмерявам и ето този диаметър. Сега,
няма къде да го сложа, слагам го върху Section и отивам върху надписа Section. Какво е интересното? Интересното е, че всеки един размер си стои залепнал за изгледа и си върви с него. Тоест мога да ги местя нагоре-надолу, съответно мога да местя надписа. И ако евентуално се наложи примерно този размер да бъде малко по-голям, мога да посоча изгледа, да избера друг размер, Use Custom Scale, примерно искам да използвам 2 към 1. И тогава тук ще се изпише Scale 2 към 1. И ще стане по-голям размера ми, но аз ще използвам Parent Sheet. Фактически всеки един под изглед, ако това е основният, този е под изглед, той има така наречените възможности. Този може да го изберете като Use Sheet Scale и Use Custom Scale. Но когато отидете върху ето този, имаме освен Sheet Scale и Custom, се появява Parent, т.е. родителя му, т.е. да бъде с размера на родителя. Така че е добре да се съобразяваме с тези неща. Хубаво е размерите и ако се налага да чертаем някакви линии от скетч, да ги правим в съответния изглед, който искаме да направим нещата. Единственото нещо, което, т.е. две неща останаха да уразмеря, са ето тази дълбочина, която е в рамките на 5 мм и ето тази дълбочина на резбата. Така, това е окей. Но сега искам да ви покажа и друго нещо. Искам да ви направя частичен изглед. По принцип той може би щеше да работи и тук, но нека да отидем да го направим този частичен изглед. Връщам се в... Само да отида... Да, няма да стане по този начин. Отивам в равнина, да кажем фронт, казвам, че ще направя скица. Обръщам го към себе си. И в ето този край правя едно зарязване. Като ще използвам правоъгълник. Много често се налага да правя такива зарязвания. Така. И ще трябва да поразмеря малко. 1 мм дълбочина и, да кажем, 2 мм широчина. Сега тук има един тънък момент, че не го хванах това нещо. Сега ще търся някаква възможност да го закача. Хайде, няма да го закачам да си играе. Направо ще го размеря, като се изпълням, че това беше на около 300 мм. На 30 мм, извинявам се. Сега ръбът ми е там. Трябва ми само една осева линия, която трябва да се направя. Която мога да хвана от нулевата точка. И да я закарам отгоре. Когато имам осева линия, имам и този правоъгълник. Мога да отида директно в Futures и да направя Revolved Cut. Много често се правят такива прорязвания, за да може, когато навивам болт и стигна до тук, да премина и да стигна до края, тъй като когато се прави резба, когато стигнете до края, не можете да навиете повече. Това е с цел да стигнете до тази повърхност, да сте сигурни, че всичко ще е окей. Връщам се в чертежа и виждате как прескачам в двете посоки. Сега, нека си представим следната ситуация. Искам да покажа този прорез и мога да го направя последния начин, като отивам в View Layout и използвам Detailed View. При Detailed View се изчертава една окръжност, ето такава. И в момента, в който приключите, може да преместите. И тук се изписва Detail, B, Scale се изписва и така нататък. Съответно, тук може да преместите буквата, може да промените размера на кръгчето и съответно можете да преместите самото кръгче. Като тук той ви дава информация, примерно необходимо е скела да бъде по-голям, не 2 към 1, а 5 към 1. Тогава си взимам този надпис, който е свързан с мащаба и името. Съответно показвам мястото, обърнете внимание буква А, буква Б, ако имаме нещо друго, става С и така нататък. И тук вече мога да направя това уразмеряване, т.е. много по-лесно, отколкото ако се опитвам ето тук да го направя на място. Мога да кажа, че това е 2 мм. Съответно, бих могъл да си сложа и Center Line
Ето така, с цел да уразмеря спрямо. Ето 5 мм е този размер. И мога да го означа и като дълбочина и така нататък. И остана още един инструмент. Това е инструмента частичен изглед. Това е в ситуацията. Сега малко пак ще се разместя. Хубавото е, че когато правите такъв чертеж, когато започне да става по-сложен, винаги може да се размествате нещата, да изтривате, да добавите нови. Но имайте в предвид, ако изтрия този изглед, ще премахна всички неща, които съм добавил към него, защото той върви със себе си. Да, мога на по-късен етап отново да направи изглед чрез Projected View, да създам същия, но по-важното е, че всички тези неща, свързани с допуски, злобки, съответно мястото на буквата, примерно мога да местя сега, т.е. малко ще ми се дърпа, но мога да местя и буквите, и ато, и стрелките мога да ги изместя в определена посока. По-важното е да се върнем към View Layout и да отидем към Broken Section. Тук нещата са малко, да, трябва да приключа здраве, така, Broken Section. И той ми предлага да изчертава някаква крива, Spline. Тогава мога да отида, ето така да кажа. Фактически това е зоната, в която ще отрежа. Примерно. Сега, по-интересното е, че тук ми предлага някакви размери. Хубаво да си включите превю. Фактически, ако почнете да кликвате върху някакви повърхности или правите промяна на размера, може да се окаже, че сте отишли на съвсем друго място. Сега в случая, понеже тук пише 10 мм, аз отивам някъде, съм отишъл малко по-назад от разреза, за да работи при мен, трябва да избира 6. И при 6 вече ми се появи и сега това с зеленото е, че някои повърхности изчезнаха. Извинявам се, защо не искаш да го направи. Всичко беше толкова окей. Добре, ще го направя в някаква друга зона, където нямам размери. Така, извинявам се, ето тук. Започвам в тази зона. Използвам превю. Задавам 6 мм. И казвам ОК. Аха, казвам, че някъде ще имам нулева стойност. Може би ето тук, която... Добре, ще го оставя 10, но по принцип трябва да смятате точно къде се намира срязването. Сега не сте го направили точно по осевата линия, леко назад, тъй като центъра е. Но така се правят частични изгледи, които могат да дадат информация за невидими спрямо другите изгледи, спрямо сечения и така нататък. Така, това е чертеж на детайл. Сега ще ви покажа как се прави набързо чертеж на сглобена единица. Ще запиша чертежа. И виждате как един болт ми загуби страшно много време. Записвам го. Излизам от този чертеж. Отварям си Assembly. Да кажем цетка, само че не Part. Центрофуга Cancer. Мисля, че това беше. Отварям я. Тя трябваше да има трите елемента. Тъй като това е сглобена единица, ако си спомните, имаме центрофугата, цетката, резеца. Сега тук, когато пишете имената, са много важни, може би да се наложи да се върнат, но нека да ви покажа проблемът, който ще възникне, за да имате предвид какво трябва да правите. Същите неща мога да направя и тук. Тук мога да напиша прямо сглобена единица или Assembly. Ах.
шанса и няма да пиша на английски. Ще си избира, може би, теглото. Ако всичко е наред, той трябва да сметне всички тегла на пластмас и така нататък. Имам го този елемент. Следващото нещо е да стартирам нов Make Drawing from Assembly. Make Drawing from Part Assembly. Питаме отново за формата. Ще си избира този, който е моя. Ще кажа ОК. Изгледа, от който ще започна. Мога да започна отгоре, мога да започна някъде отстрани. Нека да започна отстрани. Ще направя, понеже искам да направя някакво изрязване. Това е изглед отгоре. И това е 3D. Какво е важното? Важното, че в момента форматът не ме устройва. Ще направя следното нещо. Изглед отгоре. Да, това е правилно. Ще направя разрез през ето тук и ще обърна в дясна посока. Така. Окей. Сега ме пита дали нещо ще включи, ще изключа. Оставям го всичко окей. Имам секшън. Имам детайлите. Ето го тук единия детайл и така нататък. Това не е толкова важно. По-важното е да отида ето тук. Ще си променя мащаба, тъй като в момента е 1:5. Ще се избира 1:2. Какво е важно да се каже, когато имаме сглобени единици? Вече нямаме материал. Тук имаме ето сглобена единица, един брой в продукт. Ако ви се случи нещо подобно, какво се случи при мен, какво се прави? Някъде, където няма изглед, избираме Sheet формат и ето това нещо леко го премествам надолу. Затваряме един Sheet формат. Това се отнася само за конкретния случай. Центрофуга Кансай, Озунов, Петров, центрофуга Кансай, както се казва, мащаба, брой на листите и така нататък. Фактически, когато се правят вече сглобени единици, там пък нещата опират до други неща. Дават се основно габаритни размери. В случая това не е необходимо, но да кажем някакъв габаритен размер в вертикална посока. Да не забравяме и това, че трябва да си сложим осева линия ето тук. Т.е. осевата никога не трябва да я забравяме. Тук няма Center Mark. Трябва да си избера. По принцип слагаме само един Center Mark. И необходимо да слагаме. Сори, не му приключих. По принцип и Center Mark, и осевите не могат да бъдат редактирани, могат да бъдат изтривани. По-важното е. Че стават част от самия детайл. Някои габаритни, други габаритни, извинявам се, други габаритни размери, някакъв. Ето този размер. Височина, широчина и важното нещо, което имаме през глубените единици. Примерно това е центрофугата, тя има три детайла, пластмасовата част, са така наречените спецификации или на английски Bill of Materials. И примерно ще се посоча ето този детайл, ще стартирам от Tables. Тук имам различни, мога да се направя изцяло моя таблица, таблица за отворите, Bill of Materials, базиране на Excel или подготвена за Excel Bill of Materials, Revision Table, свързана с версиите, Well Table. Сега имайте в предвид, че вие ги имате тези неща, но много от тях не могат да бъдат използвани в момента, тъй като примерно нямате таблица на заварените елементи. Нямате заварени елементи и няма как да ги използвате. Така че аз ще използвам Bill of Materials и какво е важно да кажем. По принцип е най-добре да стартираме първо Bill of Materials и тук да си изберем някои неща. Table Template няма да го променяме. Какъв е Bill of Materials? Top Level Only. Това означава, че ако изберете този подход, при него ще имате показване само на детайлите, които са от висш клас. В случай ние имахме само 3 детайла, т.е. 3 парта. Те ще бъдат показани. Фактически в нашия случай, дали ще изберем Top Level Only или Part Only, ще показва едно и също. Indent е свързано с това, че показва освен сглобените единици. Нека да си представим един автомобил.
и се опитвате да направите сглобена единица, сглобен или чертеж на общия вид на цялата кола и сте вкарали всички, да кажем, окачването като една единица, шасито като друга единица и, да кажем, двигателя като една единица. Когато изберете Top Level Only, ще ви покажа само тези неща, които са в дървото на дадения елемент и нямат под елементи, т.е. няма да показва елементи, които са вътре. Ако изберете Part Only, ще ви покаже абсолютно всички детайли в автомобила. Затова много често се практикува, примерно в глобената единица автомобил, съдържа в себе си само описание на сглобените единици, които го изграждат, а вече самите сглобени единици си имат свои собствени чертежи, които указват кои детайли влизат вътре. В случая аз ще оставя на топ левел, тук има още други опции, които са свързани с таблици, но по принцип приемете, че генерирането на таблица, наречен Bill of Materials или спецификация на български, изисква само избора от тези три неща. Казвам ОК и там, където е моя курсор, таблицата започва да се предвижва. Аз ще и търся някакво място, примерно ще я сложа ето тук долу. Какво е важното да знаем? Автоматично ни се появи Path Number, което включва фактически там, където сме изписали името, центрофуга, цетка и така нататък. Резец, това са нещата, които са свързани с чертежите. Де факто това е името на файла ви. Ако отида и отворя, да кажем, центрофугата, тя се казва центрофуга. А в Description, тук може да имате онези неща, които искате. Примерно Title, може да сложите. В случая Title няма нищо, но нека да ги отворим нещата, за да ги видите как ще се променят и как се редактира една такава таблица. Примерно искате да промените някои от колоните. Тук би се виждат доста широчка и така нататък. Нека да направим и Title. По принцип може да влезете и да промените вместо Part Number или SolidWorks Title, може да влезете да кликнете и да напишете на кирилица име. Вместо Quantity може да напишете брой. Сега да отворим само единия детайл, значи може да го отворим като го посочим ето тук и имаме възможност да отворим само детайла. Когато сме посочили целият изглед, се появява възможност да отворим асемблието. Мога да отворя като отида ето върху надписа и с десен бутон имам, само че не го виждам в момента, защо не ми излиза. И трябва да ми излиза. Това е свързано с шрифтовите, смяна на шрифта, размери и така нататък, подравняване. Да, не ми излиза. Добре, ще го направя по краткия начин. Ще отворя само детайла. Ще отида в Properties и ще напиша или цетка пластмасов. Когато се правят чертежи, запомнете, че на първо е съществително, на първо място, после е прилагателните. Тук мога да се напишете другите неща, които писахме, това не е обаче важно. Записвам и излизам от този детайл. Ще използвам обаче ето това рефреш, за да излезе. Тук мога да си избера подравняването на тези елементи вляво и дясно. Следващото е резеца ми. Хайде да напиша и ето тук върху този детайл ще напиша, че това е цетка. В зависимост от това какъв начин на описание имате, пак използваме това нещо, цетка, резец и така нататък. И другото важно нещо, посочваме ето този изглед и ето тук имаме ние Auto Balance. Когато ги стартирам Auto Balance, имам няколко типа за разположение на балоните, в случая около него, в ето такава форма, само в дясно, само в ляво, само отдолу и само отгоре. В случая аз ще си избера да бъдат само отдолу. Съответно ще приключа с балоните.
когато посоча цифричките, мога да ги преместя. Да приемем, че не ми харесва номерацията, как става промяната. Примерно искам трети номер, който е резеца, искам да го променя да стане втори. Посочвам го втори. Какво е интересното, че освен смяната на балоните автоматичното, става промяна и на в таблицата. Фактически, с глубените единици, основните неща и основните елементи, които се поставят, това са така наречените размерни вериги, габаритни размери, размери при сглобяване, които трябва да се получат, и спецификациите, които трябва да се добавят, свързано с това какви елементи имаме и как се сглобяват те. В случая, може би трябва да се напише някаква допълнителна забележка към ето тези забележки. Ако имате необходимостта да пишете, какво трябва да внимавате? Първо таблицата трябва да я сложите така, че на нея попаднете. После трябва да отидете някъде, където е празно, и да кажете Edit Sheet Format. Да си хванете тази забележка, да я вдигнете нагоре, да влезете вътре в забележките и да напишете вашата забележка четвърта. Примерно сглобяването става става в момента на шприцване на пластмасовия детайл, това ще го преместя на нов ред, ще го изпутам да изглежда добре, затварям и не забравяйте, че това е само в ситуацията, когато искам да допиша нещо, не ми харесва къде се намира текста ми, свалям го малко надолу, подравнен, ляво дясно, и това е моят чертеж. И това ще бъде с името Центъра в Лугаканса и така как се казва и детайла ми, или асемблито ми. Окей, сега ще затворя SolidWorks и ще се върна към презентацията ни. Ще спра да споделям. Работата с чертежи също е доста сериозна, особено от гледна точка, ако участвате в процес, при който трябва да моделирате и след това тези моделирани детайли трябва да бъдат изработени. Ще трябва да развиете умения, свързани с познаване на допуски, сглобки, отклонения от геометрия, отклонения от графовост и всички от тези неща, които изискват детайла ви да бъде изработен с подходящото качество. Помнете, че в производството няма максимално качество. Има оптимално качество и ниско качество. Оптималното качество означава, че детайлът ви е изработен така, както сте го проектирали и работи по начина, по който ви очаквате. Примерно, ако направите, да кажем, един вал и проектирате, т.е. не проектирате, а използвате някакви лагери, вие ще трябва да съобразите лагерните шийки с диаметъра на лагера. Всички тези неща идват следствие на натоварването, което ще изпита този вал. Така че вие, когато проектирате вала си, мисля, че правите подобни неща по производствени технологии, или ги правите този семестър, или сте ги правили, ще се окаже, че всяко едно нещо е свързано. Не може да правим много големи валове, защото не е страх да ни се повредят, защото след себе си те водят по-големи лагери, по-големите лагери са по-скъпи, повечето материал е повече работа, повечето работа и повечето материал водят до по-скъпи детайли. Така че, когато се проектират детайли, винаги се стремим да имаме оптимално качество. Малко нещата излязоха във времето, не ми остана така възможност да ви покажа презентацията. Предполагам, че сте уморени, така че ще спра за днес. Ако следващата седмица, която е последна, в края на лекцията ми остане време, имаме възможност, ще ви покажа и тази презентация.